тебе. Готова, готова, готова да направя. А вие какво мислите? А вие какво мислите по този въпрос? Много харесвам танците хип-хоп. И това е. Добавям и българския рап към рапа, добавям и БГ рапа, защото е добър колкото рап. Част от българския фолклор са ръчениците, хората, там другите танци. Опа! Да. Диско! Вики, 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 вики. Тики бада, весата, ги полил, тики всички събирам. Нагъвам люти чушки с моите сладки дъжки. Нагъвам люти. Това е типичната шибана българска музика. Това бяха част от стиловете. Казах най-важните стилове от музиката, има, разбира се, и още много други. Съжалявам, че не мога да кажа, но повечето не ги знам. Казах основните... Някой ме прави симфония от Маркуча. А сега ще ви кажа моите любими... А сега ще ви кажа всеки мой любим певец. Мой. Сега ще ви кажа моите любими... От попа любимите изпълнители са Майкъл Джексън, Леди Гага, Селена Гомес и... Не. Любимите ми изпълнители от попа са Флорайда, Майкъл Джексън, Селена Гомес. Айде бе, кажи. Айде казвай, ще ги изрежа. Айде ще ги изрежа. Не, айде поне да посмени да ви стане нещо. Бока! А любимите ми изпълнители на рапа са 50 Cent, Eminem, Pitbull. А любимите ми изпълнители на рапа са Eminem, Pitbull, 50 Cent, Lil Wayne и други. Ники Минаж, бе. Ники Минаж! Къде е рапъри? Готова да направя